там! Хайде. Опа. Къде? Засилка е подадал там. Едно по едно. Дай от тога. Ама подадал, не силно като така подадал. Чакай! Чакай, че остатък има един... Алео, чакай да за друга за мора. Не от тук, не от тук се връща. Тъгъл само. Не силно. Къде да ми? Качи едната кура. Мал съм право. Не. О, стига. Така, дай, блекна. Показах ми парота. Къде? Дай с колана, ще му помогнем назад и... Не ги премиреме, дай ги тука. Ай! Къде? Не трябваше толкова да прави. 20 лева се прати да стави, нали? За 20 лева стоите и хвърляте. Взелеш с слух. Виждам ги 20 лева, как идат насам леко. Бате, аз може да си го оправих преди зимата. Я не го направихме моста. Ако искаш да те бутаме да се падеш. Той почваш да снимаш батерията. Това е трябва! Баси са копийски. Това може да снима цял ден. Това няма спиране. Качество нагоре ли не знаеш? Колко е качество? Ти въл... Къде тръгна, бе, Вали? Къде ще оди, т.е. предно само. Охо. Да, отива да взем на Петю децата от дружба и да съм на лъчо станцията, ще ви намеря горе. Ние ще минем да вземе нещо или ако взимате нещо, вземете къде... Скара не е. Къде? От къщи си до другия край.